Нямам никакво съмнение, че ще го запомнят като символ на помирението и прошката. Винаги сме мислили за него, като за единствената надежда за мирен преход в Южна Африка. Наследството му е за хората. Взели съдбата си в свои ръце и поели отговорност за живота си, колективно и поединично. Един от най-известните кадри на 20 век. Нелсън Мандела излиза на свобода през вратите на този затвор. Като кореспондент тук имах късмет да отразявам събитията тогава. Те определиха бъдещето на тази неспокойна страна. Това е разказ за затворника, който стана президент и една от големите фигури в съвременната история. Животът и наследството на Нелсън Мандела. Момчето, чиято съдба е да промени Южна Африка, е кръстено Лолихлахла, което означава кълпазанин. Негов учител го нарича Нелсън, понеже е израснал в Транскей, в клана Мадиба, част от кралското семейство Тембо. Когато баща му умира, го преместват в един от кралските домове, наречен Голямата къща. За съжаление, колибата, в която Нелсън Мандела е роден, вече я няма. В тази тук той живее след смъртта на баща си. Не се заблуждавайте, всичко наоколо е било на регента, който се е грижил за Нелсън Мандела. Истината е, че още като млад, той е имал привилегии. Мандела наблюдава с часове как регентът се е справил с недоволството и молбите на местните хора. Първият досек на младия Мандела с политиката и демокрацията е на среща като тази. Но ще минат 65 години преди мечтата му за истинска демокрация в Южна Африка да се сбъдне. Когато е на 22, Мандела отказва уреден брак и се мести в Йоханесбург, където става помощник на белокош адвокат и се присъединява към Африканския национален конгрес. Стана лидер на конгреса. Беше от хората, които се срещат с всички. Нелсън Мандела се посвещава на спирането на апартейда, системата, чрез която африканерското правителство разделя расите. Мандела, като юрист, става важна фигура. Той беше много достоен човек, както и професионален юрист. Представете си една внушителна личност. През 1952 година Нелсън Мандела и Оливър Тамбо правят нещо нечувано за онова време. Отварят първата чернокожа адвокатска кантора в Йоханесбург. Сега е изоставена сграда, но по онова време в разцвет точно до градския съд. Това никак не се харесва на белите във властта, но Мандела бил непокорен. Той споделя, че буквално са били обсъдени от клиенти, жертви на апартейда. Много често повечето от тези хора нямаха пари, но той им се чувстваше и поемаше делата им пробоно. Колко трудно беше да си чернокош адвокат през онези времена? Не им беше лесно. Не му даваха да поема дела, понеже не го признаваха за юрист. Съдиите казваха, че начина, по който даже влиза в съда, е много арогантен и никога не са виждали някой така да влиза в техния съд. Те бяха свикнали
да ги гледат с примирение, с уважение и страх. Той беше ли наистина арогантен? В очите на белите беше решителен и арогантен. Той възприе тогавашното мото, че пътят към свободата минава през затвора. Той силно вярваше, че чернокожите не са родени да бъдат роби. А ако си спомняте, той произхожда от кралско семейство. Тоест беше роден вожд. През 1958, вече разведен с първата си съпруга, се жени за красивата социална работничка Уини. В началото Мандела се стреми с мирни средства към мажоритарна изборна система. Обикаля страната и основава клонове на АНК. Властите не издържат. Двамата с Оливър Тамбо ги арестуваха и обвиниха в държавна измяна. Майка ми му носеше храна по време на процеса. Обикновено тя беше единствения бял човек в залата. Един ден доведе и сестрите ми, малки момиченца в училищни униформи, и Уини Мандела ги целуна. Полицаите и охраната около нея направо полудяха. След 5-годишен процес, Мандела и останалите обвиняеми са оправдани. Но тогава на власт идва още по-твърдото правителство на Хендрик Вервурд, което се опитва да наложи още по-тежък апартейд, като отдели черните граждани на Южна Африка в така наречените бантустани, пръснати из страната. Нашата политика се нарича с африканската дума апартейд. Твърде често тя се използва неправилно. Много по-правилно е да преведем тази дума като добросъседство. Съпротивата срещу новите закони расте. Когато хората обграждат полицейското управление Шарпвил, полицията в паника разстрелва 69 души. Шарпвилското клане напълно променя борбата на хората. Властите, от страх, забраняват всички политически организации. Тогава Мандела и други членове на АНК разбират, че с мирни средства никога няма да спрат апартейда. Цитираха вожда Алберт Лутули. Чукаме на вратата ви вече 30 години, но явно това е вратата на глухите. В историята на всяка нация идва време за бунт или за покорство. Растящото безсилие на мирния протест се вижда и в първото телевизионно интервю на Мандела, дадено на Брайан Уайлдлейк за ITV. Според вас, могат ли африканците да се развиват тук в присъствието на европейци? Нашата политика е много ясна. Южна Африка е страна на много раси. Тук има място за всички тях. Въпреки това, много хора смятат нашият мирен протест за безполезен и безмислен, защото правителството му отговаря единствено с дивашки нападения на невъоръжени и беззащитни хора. Скоро след това интервю, Мандела убеждава АНК да се премине към въоръжена съпротива. Той основава военно крило Умконто Уисузуе, или Копие на нацията, което започва партизанска война. Когато бях тийнейджър в Претория, родителите ми бяха най-известните противници на апартейда. Спомням си баща ми да казва как това е една всемогъща машина, как толкова много власт, пари и привилегии са вложени в апартейда, че те никога не могат да се откажат от него. Беше ясно какво върши южноафриканското правителство. То беше брутално към всички, които бяха против него. В Англия ужасът от Шарпвилското клане изкарва хората на улицата. Така се ражда антиапартейд движението. Зла и противна доктрина, която казва, че статусът, политическите права, икономическите възможности
Социалният статус на човека трябва да зависят само от цвета на кожата му. Новото движение набира много нови млади дейци. Бях въвлечен в движението през 60-те като студент. Искахме да спрем инвестициите на университета в Южна Африка. Водех кампания срещу приятел на баща ми, който беше ректор на университет там. В същото време имаше хора с фланелки, обесете Мандела. Беше доста спорен казус в Англия. Чувствахме, че има нещо напълно сгрешено в Южна Африка. Това нещо трябваше да се промени и Мандела беше символът на това. Той не е светец, както го описват, но това не значи, че не е велик човек. Беше напълно готов и решен да направи нещо, ако беше необходимо. За съжаление, това доведе до много убити и до спад в подкрепата за тях. Други дейци на АНК бягат зад граница. Изгнание, което ще продължи много години. През 1963 нови тежки обвинения са внесени срещу Мандела. Обвинен е в саботаж, но този път го заплашва смъртна присъда. Процесът е наречен Ривония, заради мястото, където са арестувани сподвижниците му. Медиите на властта всеки ден публикуваха заглавия, че тези хора са терористи и че трябва да бъдат осъдени на смърт. Мандела и хората му ни дадоха да разберем, че защитата им ще е политическа и ще е основана на тезата, че те са нямали друг избор. Ето тук, встъпителната си реч пред Върховния съд, Мандела казва, че АНК винаги се е стремял към мирен процес, но Шарпвилското клане е променило всичко и най-вече средствата на борбата. Краят на речта му ни дава идея как е мислил Мандела. Той казва: "Споделям идеала за свободно общество, в което всички живеят заедно в хармония и с равни права." След това идва присъдата, която убеждава белите в Южна Африка, че Мандела е решен на всичко. Това е идеал, за който живея и искам да го видя осъществен. Но ако Господ реши, това е идеал, за който съм готов да умра. Значи вие сте го убедили да вмъкне фразата "ако Господ реши", за да спаси живота си. Да, така мислех. Той просто казва, че е готов да умре. Може би това минава за арогантно или че иска да е мъченик. Казах му: "Нелсън, не си минал през всичко това, за да умреш. Ти трябва да живееш и да го видиш сбъднато." Дават му доживотна присъда. Дали е вярвал, че ще е в затвора до края на живота си? Африканците мислеха, че след 3 години ще излезе на свобода. 3 години. Че 3 години ще са достатъчни. Мандела ще трябва да изтърпи 9 пъти повече. 27 години зад решетките. Повечето от които на ужасния остров Робен, преди ходът на историята да се обърне. Като младеж през 60-те, вярвахте ли, че Нелсън Мандела е терорист? Вярвах, че му е даден справедлив процес и че присъдата е оправдана. Понеже правителството вярва, че те са терористи и са пряка заплаха за апартейда, режимът на остров Робен е особено тежък. Условията са сурови, а надзирателите жестоки. Ето това е килия номер 5, където затворник 46664 Нелсън Мандела е прекарвал времето си вътре. Миниатюрна е,
около 1,80 м. Леглото е просто матрак с няколко одеяла. Така Мандела живее 27 години. Една метална чиния за всичко. Същата каша всеки ден. Но белите получаваха супена лъжица захар, а индийците и цветнокожите чаяна лъжичка. В крайна сметка тук беше умален модел на апартейт обществото. Затворниците вършат тежка и крайно безсмислената работа да трошат камъни. Първо в двора, а после и в каменоломната. В продължение на 13 години Мандела и други политически затворници работят тук по 8 часа на ден. В края на деня са подгизнали, покрити с прах, с кървави и мазолести ръце. Въпреки това, по-късно Мандела казва, че му е харесвало да работи тук. Това да вижда дърветата и птиците му е давало сила. Но безпощадният слънчев пек уврежда зрението му. Още от началото Мандела се държи необикновено достойно и благородно. Можем да го видим дори през очите на надзирателите. Той е бил едно ниво над останалите затворници. Бялото правителство си мисли, че като затвори ръководителите на АНК в Робен, си решава проблемите. Това е двора на затвора, където затворниците са трошали камъни, но и където са можели да се срещат и да говорят за бъдещето. Мандела се среща с други лидери, като Уолтер Сисулу. И може би точно това необратимо посява семената на падането на апартейт режима. Когато влезе в затвора, той беше гневен млад мъж. Бяха нужни 27 години, за да улегне. Мандела пише автобиографията си на острова. Написана е с миниатюрен почерк и е изнесена от Мак Махараш, когато той излиза на свобода през 1976. Трябваха умения, за да разчетем ръкописа и да го извадим от тайното отделение. После аз го преписах на компютър и когато Мадиба излезе от затвора, му дадох дискетата. Условията в затвора постепенно се подобряват, но отвън се натрупва огромно напрежение. Правителството затяга хватката в отговор на съпротивата на чернокожото население. 70-те и 80-те са десетилетия на все по-голямо кръвопролитие. Дори бели студенти започват да протестират срещу режима. Нелсън Мандела, докато вие и други политически лидери сте в затвора, ние не сме свободни. Надигащ се международен протест започва да се чува все повече, след като ужасната истина за апартейт режима се разпространява по света. Докато ти не си свободен, нито едно дете, жена или мъж, без оглед на цвета или културата им, не са свободни. Всъщност не му харесваше, че мотото е "Освободете Мандела". Той ясно заяви, че иска да е последният освободен политически затворник в Южна Африка. Беше нужен натиск от самите южноафриканци и натиск отвън. Останалият свят показа на бялото малцинство в Южна Африка, че трябва да протегнат ръка. Една по-просветлена група в управляващата партия разбира, че отговорът не е в репресиите и че са нужни компромиси с ръководството на АНК. Почти загубих работата си през 86-та. Един от последните въпроси от медиите към мен беше: предвиждахте ли, че държавата може да има чернокож президент? Отговорих да. А ще можете ли да му служите? Отговорих да. Мандела е преместен от остров Робен в затвора Полсмор, а после в затвора Виктор Верстер, където върволица посетители идват да преговарят с лидера на АНК.
Правителството започва дискретни преговори с Мандела. Когато местят Мандела тук, на всички е ясно, че скоро ще го освободят. Носят му пратки вино, има собствен готвач и колкото си поиска посетители. Накратко, неговият кралски двор е в затвора. Мислехме, че ако говорим отвън, няма да могат да ни подслушват. По-късно се оказа обаче, че е имало микрофони дори и в саксиите на двора. Срещнах го за първи път през декември 89-та, беше доведен по-тъмно в кабинета ми, който стана негов кабинет по-късно, тук в Кейптаун, до парламента. Беше по-висок, отколкото очаквах. Стоеше изпънат. Открих, че е добър слушател, както и аналитик. Харесах го. Разделихме се с чувството, че можем да работим заедно. Следвайки встъпителната ми реч към парламента, вече мога да обявя, че господин Нелсън Мандела ще бъде освободен от затвора Виктор Верстер на 11 февруари около 3 след обед. Когато най-накрая, през 1990-та, Мандела прави историческите си крачки към свободата през вратите на затвора Виктор Верстер, южноафриканци, черни и бели, не могат да повярват на очите си. По света милиони са се вторачили в телевизионния екран. Отначало хората не вярваха, че това се случва, че е твърде хубаво, за да е истина. Огромна тълпа се събира пред кметството в Кейптаун, за да чуе първите думи на Нелсън Мандела към хората след 27 години на насилствено мълчание. Някой предположи, че Мандела няма да дойде заради безпокойство за сигурността му. Аз бях сигурен, че ако не дойде, Кейптаун ще бъде неузнаваем. Народът щеше да побеснее и да го срине до основите му. Мандела най-накрая пристига в кметството, където атмосферата е наелектризирана. Излиза от тук, на балкона, от който светът ще чуе първите му думи от повече от четвърт век. Свечерява се, шумно и хаотично е, но всичко това допринася за историческия драматизъм на момента. Днес повечето южноафриканци, черни и бели, признават, че апартейдът няма бъдеще. Важно беше да се опитам да взема първото интервю с него. Знаехме, че отива в Совето, но не беше добра идея да вървим след него заради всичката охрана и възбудата в цялата страна. Не знаехме какво да очакваме. Имаше и странни неща. Никога не беше виждал малки микрофони. Слагаме му такъв, а той пита, какво е това? Другото потресаващо нещо беше, че изобщо не беше озлобен. Като че ли тогава търсехме сензационно заглавие, като Мандела биеха ме в затвора. Но всъщност той само каза, всичко това е минало. Нашето искане е много ясно. Но, както съм казвал и друг път, наясно сме със страха от белите в тази страна. И съм убеден, че с разговори между АНК и правителството ще намерим решение, което ще бъде
прието от всички, черни и бели. Тонът на речта му към многобройната тълпа на стадиона в Совето е спокоен и помирителен. Върнете се в училищата, фабриките, мините, селата си. Продължаваме напред. През март. Свободата и справедливостта са необратими. Африка! Африка! Хората не можеха да повярват, че някой толкова ощетен от режима може да се завърне толкова невредим, неозлобен и готов да води Южна Африка към демократичните принципи. На този фон започват деликатни преговори за преминаване от апартейд към пълна демокрация. Първата среща е в резиденцията на президента в Кейптаун. Какво беше да срещнеш Мандела за пръв път? Трудно е да обясниш нещо, което е емоционално и смесено с разкаяние и очакване. Момент на прекрасно чувство, че най-накрая страната има надежда не само за оцеляване, но и за напредък. Но мирният преход към мажоритарно управление вече е под заплаха. Искри на насилие прехвърчат между поддръжниците на АНК и партията на свободата на вожд Бутелези. Точката на кипене е достигната през юни 1992, когато са убити 46 души в Бойпатонгското клане. Няма дори да се опитам да възпра моя народ, когато те са избивани хладнокръвно от този идиот и лунатик, поставен от правителството в Претория. Според мен Мандела мислеше, че полицията има нещо общо. Заради това преговорите бяха прекратени още в началото. Части от силите за сигурност наистина имаха роля в продължаващото насилие, но против моите заповеди и политика. Мандела е смятал, че вие давате заповедите, нали? Не е вярвал, че не сте замесен. Той винаги квалифицираше. Заяви, че или е така, или не мога да контролирам нещата или не обръщам внимание и така косвено го позволявам. Но никога не ме обвини пряко, че съм замесен. Дори когато той загуби вяра в Деклерк по въпроса за насилието и когато преговорите се провалиха, той първи призова: продължете диалога с другата страна. Беше му малко трудно да убеди твърдолинейните дейци в партията, че това е правилният начин. Но той използва големия си авторитет, смелост и ясната си философия, за да им покаже, че това е нужната посока за Южна Африка. В същото време, бели крайно десни екстремисти се стремят да подклаждат огъня на омразата. Много сериозно заявявам, че никога няма да спрем. По-добре да умрем като свободни и независими хора, отколкото да умрем като роби на АНК и комунистическото движение. Но страната не изпада в хаоса, който всички предвиждат. И през декември 1993 усилията за мажоритарна система получават международен отзвук с Нобеловата награда за мир на Мандела и президента Деклерк. В крайна сметка е намерена формула за провеждане на избори с всенародно право на глас, на които се избира правителство на националното обединение. За пръв път чернокожите южноафриканци могат да гласуват за президент. Навсякъде имаше много дълги опашки от гласоподаватели. Хората чакаха по 3-4 часа в яркото слънце, само за да гласуват. За пръв път болшинството южноафриканци казваха как искат да бъдат управлявани.
За нас това беше нещо ново. Интересното беше, че не бяха само черни. Имаше бели, индийци, цветнокожи и всички гласуваха за когото искат. Но бяхме убедени, че ще спечелим. Бяхме работили здраво за това. Родителите ми искаха да видят това един ден, но починаха. Повечето хора, които се бориха за това, не са тук. Не можаха да ни отведат до обетованата земя, но ние пристигнахме. Беше смайващо, че за пръв път в историята на тази страна чернокож щеше да бъде избран за президент. Обявявам Нелсън Ролилахла Мандела за избран президент на Република Южна Африка. Така Нелсън Мандела, пакостника, най-накрая успява. Церемонията по встъпване се провежда в Претория, където преди 30 години той е осъден на доживотен затвор. Никога! Никога! И никога отново тази красива земя няма да се поддаде на потисничество. Спомням си този ден много добре. Стоях точно тук, обграден от черни южноафриканци. Чуваме силния глас на Мандела. Беше ден на голяма надежда и оптимизъм. Най-необикновеното тук бяха апартейдейците, военните, прелитането на изтребители от военно-въздушните сили, за да приветстват първия черен президент на Южна Африка. Те викаха: да живее ВВС на ЮАР. Те са наши. Тези ВВС вече са наши. И тогава си помислих: Нелсън, ти постигна нещо. Чувствахме се толкова хубаво, че всичко си е заслужавало. Че смъртта и страданието на хората не бяха напразни. Мандела става първият чернокож президент на ЮАР. Сега той трябва да договори мирен път за страна, разделена по толкова много признаци. Като президент осъзнава, че за да обедини страната и да спре насилието, трябва първо да спечели африканерците на своя страна. Нищо не показва подхода му по-добре от световното първенство по ръгби през 1995 година. Да, Мандела беше на власт от около година. Демокрацията беше млада и крехка. Ръгбито беше доста разделящ символ. Нужно беше изключително ръководство да склони хората си, че изведнъж ръгби отбора Спрингбок, както той ги нарече, са наши момчета. Приемането на Спрингбок беше част от строежа на ЮАР, част от приемането на всички. Той осъзна, че африканерците обожават ръгбито. Докато беше в затвора, той ми разказваше как са бойкотирали Спрингбок и как или рушиш, или градиш, но той беше строител. Идеалната възможност за изграждане на единство е да накарат бели ръгби играчи да изпеят африканската част на химна. Песента на черния протест срещу властта на белите, точно срещу хора като тях, т.е. точно срещу отбора Спрингбок. Беше много важно да знаем думите и да ги изпеем с чувство. Получи се малко смешно. Имаме 5 различни езика и някои от момчетата се запъваха дори на собствения си език. А какво остава за чужд? И тогава идва майсторският удар на Мандела. Той облича фланелка на Спрингбок. Тази на капитана с номер 6. Спрингбок бяха в сърцето на Мадиба. Беше невероятно емоционално за мен. Номерът ми беше на неговия гръб. Можех да мина през стена, можех да играя до припадък, докато ме изнесат от игрището. И целият отбор се чувстваше по този начин. И тогава се чу:
Нелсън, Нелсън, Нелсън. Нелсън, Нелсън, Нелсън. Необикновен момент. Бялата Южна Африка отдаваше почит на Мандела. Коронясваше го за крал. Дали играхме за него? Абсолютно. Но и за по-висша идея. Играхме за неговата мечта, т.е. за всички в ЮАР. Примерът на Мандела за прошка се възприема и от Комисията за справедливост и обединение, съставена да се справи с наследството на апартейда. Заради дълбоките рани от миналото, трябваше да кажем: не забравяме, а търсим начин да простим. Построихме този мост чрез комисията и през него се опитвахме да разменим истината срещу амнистия. За мен най-големият му принос е, че той живееше за помирение от деня на встъпването си в длъжност. За това живееше той. Бялата част на ЮАР беше ужасена, защото знаеха какво са вършили и в какво са били съучастници. Те не можеха и да си помислят, че чернокожите ще им простят. Според мен е много важно, че Мандела успя да въплати тази прошка. Родителите на Джилиан Слово, Джо и Рут, са стари колеги на Мандела в АНК и отдавна са в изгнание извън ЮАР. През 1982 майка ѝ е убита от бомба колет, изпратена от южноафриканската полиция. Баща ми беше част от отдела за преговори на АНК. Те се съгласиха на компромис с Комисията за справедливост и обединение и нощта, когато се случи, той каза: знам, че се съгласих да простя на убийците на жена ми. Единственото ми успокоение е, че те ще трябва да живеят в общество, точно обратното на това, което се бяха трудили да създадат. Спомням си, че попитах Мандела дали не е твърде мек с белокожите, скоро след като стана президент. Много ваши съпартийци смятат, че сте твърде заед да успокоявате страховете на белите. Много хора не разбират, че е нужен плавен преход от апартейд към нерасово общество. Без политика на помирението, страната определено щеше да е в гражданска война. Имаше реална заплаха за това. Решителността на Мандела да прости за миналото служи за шаблон на всички в ЮАР. Всички си представят кървава баня, но всичко се разминава без почти никакво насилие. Когато придружих бившия затворник 46664 обратно до остров Робен, той ми обясни как годините тук са повлияли на плановете му за ЮАР. Саможертвата струваше ли си в политически план? Разбира се, да. Направих някои от най-важните политически решения тук. Тук научих и изкуството да гледаме към себе си. Една от жертвите на дългите години затвор е и бракът му. Уини е тормозена от властите, докато той е зад решетките, и през 1991 тя е осъдена за отвличане на 14-годишно момче, заподозряно, че я шпионира. По-късно то е убито. Тя също е разследвана за присвояване на средства от АНК. Постоянните изневери са последната капка. Затворниците не очакват от половинките си да водят монашески живот, но се надяват на дискретност в публичното пространство. Нелсън и Уини се развеждат през 1996. Това беше ужасен удар за него. Беше дълбоко наранен. Този развод беше едно от най-болезнените неща за него. Докато личният му живот е в беда, светът благоговее пред него, а най-много англичаните. Вдигам чаша за ваше здраве, за просперитета и щастието на народа на ЮАР. Много години водите кампания за освобождаването му.
Оправда ли се очакването ви, когато най-сетне го срещнахте? Да бъдеш в негово присъствие е голям късмет, като да срещнеш своя герой. Всичко, което казват за него, че е нежен гигант, смел и неозлобен, се оказа абсолютно вярно. Мандела ми сподели, че преди десетилетия е бил на площада пред парламента с Оливър Тамбо и са се питали дали някога чернокож ще бъде почетен на този площад. Той самият е почетен тук. Статуята му е открита през 2007 година. По-късно Нелсън Мандела ще намери щастие в третия си брак с Грача Машел. След като излиза от политиката през 1999, ЮАР продължава по мирния курс, начертан от него. Но и много проблеми остават. Белокожите южноафриканци винаги са живеели удобно. От времето на Мандела във властта, чернокожата средна класа непрестанно расте. Но трябва да се направи още много за бедните в ЮАР. Това, което Нелсън Мандела постига за Южна Африка, е наистина забележително. Относително плавен преход към демокрация, тогава, когато тя е немислима. Но той и неговите наследници не успяват бързо и за постоянно да подобрят начина на живот на хората зад мен. Най-бедните в ЮАР. Сигурен съм, че това го тормози до смъртта му. Не намерихме успешно решение на проблема с ХИВ и СПИН. Не успяхме да намалим високото ниво на престъпността. В дъното на проблема с бедността в ЮАР лежи нуждата от по-добро образование. Южна Африка все още не функционира като нация. Но израстваме. Демокрацията в ЮАР е още много млада. Как историята ще запомни Нелсън Мандела? Затворникът 46664, който стана президент. Духът му, който се бори непрестанно. Не само за победа, а и за доброта. Той никога не спря да изкачва този стръмен склон, за да донесе справедливост на хората по света, и за това той ще остане като вдъхновение за милиони млади хора. Мандела изразява надеждата, радостта и морала. Задължени сме му за бляскавото ръководство, което го поставя над световните лидери. Това е наследството на Мандела. Каквото и да правиш, дай сила на народа си. Защото тогава няма значение дали си с тях или не. Те ще продължат. Преводач Игнат Игнатов. Филма озвучиха артистите Мими Йорданова, Георги Стоянов, Петър Бонев. Тон режисьор Александър Тодоров. Режисьор на дублажа Милена Манчева. Студио Медиа Линк.